Дами и господа, този поздрав е специјално за рождениците Жани Умут од мајка Мелек и татко Денис. Да са живи и здрави мъжките момчета. Семејството пее и се весели. Мелек мајката со обич ги гледа. Татко Денис гордост ги прегршта. Вали грми за Жани Умут. Честит рожден ден на мъжките момчета. Мама и тате винаги са за тях. Каквото и да стане, подкрепа голяма. За двата лъва винаги стоят с обич и